Здравейте всички, това съм аз Алекс и това е епизод номер 10. Уху, 10, най-накрая епизод номер 10, където всъщност, извинете, барам така микрофон, защото имам нов микрофон. Но така, първо да разтоваря всичките глупости, които имам, и ще ви кажа какво правих до сега, което нещо много интересно. Оправих грайндъра, с който се занимавах, който по-точно ви казах, че ще правя. Направих го. Което значи, че вече ще си имаме голям така достъп до... Тук това е глупости флинта. Това картофче... Мисля да взема да похапвам малко картофки. Ще оставя едните тук да се пекат. Сега ще отидеме долу, ще слезнеме. Но първо искам да взема... Ще взема два стака от този, за да направя... Съмняваме точно, че това ще стигна, затова ще направя стаки нещо. Стъклото да не забравя, защото съм го поизпипал малко. Може би това е за сега. Лутинг сорда е с мене. Нещо тук дали трябваше? Не, добре. Тези две стрели. Сега ще покажа как го направих. Той е от интернет. Най-обикновеният възможен грайндър. И както казах, очаквайте всъщност в описанието на клипа сейфа на Minecraft, този, който е в момента, на MediaFire. Ще го апдейтвам на всеки 10 епизода, ако така сте съгласни, за да може да разглеждате какво съм правил, какви ресурси имам и тем подобни. И аз в принцип ще да правя това, но най-вероятно за после ще го оставя. Сега да видим. Ще видите как съм го направил. Не е най-красивият, но все пак ще им върши работа. Знаете, от уния, които се качват 15 пъти, след това падат 22 блока и така. Общо взето това е концепцията. Не е нищо, кой знае колко специално, но важното е да ми върши работа и да ми дава XP. За другото не ми по-късно да ви кажа. Моб дроповете... Да, няколко желязо ми падна, 2-3 желязо. Като ви кажа 2-3 желязо, се сещайте за... чисто не е такова. Може би не виждате нищо, за което се извинявам, но просто... Виждате как се спамват с тия кирки, лопатки и всякакви тем подобни. Да. Така, много ми хареса, защото спамъра действа и то доста бързо. Тук това си го правя. Интересно ми е сега, ако тук сложа един торч, там на това ще пречи ли. Колкото е така да имам за видимост тук. Да не е кой знае каква тъмница. Ето виждате ги, тук идват всичките. Общо взето това тук е самият чест, който... И тук те се стават, аз идвам и вкарвам точно по едно ударче. Не пада нещо, кое знае какво от тях, но все пак се е нещо. Сега, да отидем да направим онези стълби. Сега ще ви кажа горе-долу как се прави, какво представлява всъщност. Виждате, всичката вода идва до тук, взима ги от тук долу и тук има табелка, водичка. Даже така ще го оставя, но това нещо не ми харесва. Даже и това така ще го направя, за да се вижда. Ето виждате, още взето трябва да стоя тук едно 10-15 минути, AFK, след което да ги изчакам, те си влизат полека там надолу и се спамват от другата страна и още взето умират. Но за сега няма да стоят кой знае колко, защото какво стана тук? Ако се чуете това тук какво е, не е това, което си мислите. Не е Infinite Resource Block, спокойно. Вече не е, поне. Не, какво беше това сега? Добре, така, ще мога ли да се кача?
ще мога на Санко. А, тук ми пречи, че мисля, че ще мога. Е, добре, значи тук ще бъде много така трудно проходим този път, защото все пак там има зомбите и не всеки трябва да ходи там. Не, също ще го направя и така. То едно и също почти това дето правя, но пак малко по-различно. Ето, така, тук си влиза, идваш си, гледаш, чакаш зомбитата да падат. Така. Някакви глупости правя в момента, които абсолютно няма никакъв смисъл от тях. Но общо взето, докато съм AFK, докато евентуално нещо правя друго, било то рендвам или защо абсолютно нещо така мога да си правите и да си го оставите тук. То си правите зомбите, те се събират тук. Рано или късно стават доста, просто е, че сега са просто по едно-две. И виждате с лутинг сорда, не пада почти нищо, така че смятайте за каква сколко стана въпрос, но тази я поставих наобратно. Добре, и тази защо? Добре. А, пак ли тука? Ето ви виждате, падат. Буквално са си доста. Ето вижте сега, вижте какво представляват с тия големи глави. Идват ето там. Виждате и къде се бутат, тук не мога да влезна 15 минути. Доста време ми отне, повярвайте ми, около 40 минути се мъчих, защото съм некадърен с тия инструменти, не мога да работя. Как като са по двама, какво правят сега там? Единият тъкмо за малко да влезне. Добре, няма си напредстава какво правят тия тапаци там, ама. Понякога, когато падна тука, добре, защо? Забравата го убих, смятайте. Някои са много глупави, като и тия, сега виждате. А, най-накрая единия е влезнал. Сега остане и другия да влезне. Да. Все тая, но да се върнем към това, към майник малко ще направим. Първо обаче ще поправим това. Тук малко искам, защото предпазни мерки да взема, защото не се знае къде може да. Да. Още взето почти. Добре, значи тука. Не там. Да, е тука беше само да ще го оправя. О, какво? Добре, не ми трябваш. Така, тука бяхме миналия път. Сега ще минем от другата страна, от дясно. Мое дясно в момента, така че мисля, че трябва да сте близко до спаунера, обаче, за да се спаунват самите. Се увелича малко самия звук на играта. Да се спаунват самите мобчета. Да довършиме. Те няма да стигнат сигурно, разбира се. Поне тук да го направим както трябва да е, нали? Сещате се. Малко декорация да направим, защото вече. Между другото, мисля, че знам къде има слайм биом. Някои ми казаха, че там имало слаймове. Сега ще проверим дали това, дето го гледах, беше слайм биом или нещо съм се объркал. Не мисля, че ще стигнат. Ще трябва да направим още. Ще направим, не е това проблема. Да, разбира се, че ще трябва да направим още, но половин стак ще ни трябва минимум. Така, мисля, че вече като имам доста XP, трябва само да намеря малко диаманти, за да почна да си правя. Не от тази мина, виждате, че иззад доста диаманти, между другото. За това малко време, което вчера играхме, излезнаха, видяхте колко. Между другото, аз един път умрях, като изпробвах съоръжението. Забрах, че в мен имам хубави ценни айтеми и умрях като тапак. Защото, пак ви казвам, забрах, че имам ценни айтеми в мене.
Дали да направя този целият стак? Да, мисля, че ще стигнат. Да се надявам, че ще стигнат. Обичам да строя с тези стълби, защото има така един вид като... По принцип се изглеждат като стълби, вижте, някакси... много интересен, хубав. Вече като имам XP, ферма ще бъде страхотно. Аз в принцип не обичам от уния механизираните с всякакви джунджурики, редстони, медстони там. Тази старата си е най-хубава. По принцип може понякога да не я използвам точно тази, мога да просто да си излезна и да почна да си ги бия вънка лошите. Пред къщата ми, не пред блока. Не съм в блок. Така. Ако искате, може да, като изтеглите от Mediafire в света, може да видите как точно е направен самият грайндър. След което, ако ви е достатъчно така интересен, може да си го направите и вие. Да, разбира се, че едно ще ми остане. Добре, нека да отидем да проверим това място, за което говорих. Достатъчно възстановяват тези картофки. Трябва да си храним разделно, разбира се. Нека да видим сега. Мисля, че беше... ето там. Но тъй като не съм с най-хубавите рендърни дистанции, мистанции и такива глупости, трябва да дойда малко по-насам, за да разбереме. Да, ето виждате, за това ви говорех. О, зомби, как си? Ела, те щупя. Добре, защо ме запали сега? Мисля, че това е... Да, точно така, това е Swamp Biome. Добре, това е хубаво. Защото... Трябваше да си направя една лодка. Мисля и там някакво пристанище да направя, тъй като така или иначе сигурно ще идвам тук до този Swamp Biome. Не, там няма нищо, това е само едно дръвче. Тук е някакво самотно. Е, там ще са гъбите и тем подобните. Може и тук да има, но е малко вероятно. Не ми харесва само водата в самия Swamp Biome, но нормално то си е блатото. Всъщност той е боето тук зад къщата ни, което е супер. Защото тези лилийки ги обичам, обаче ако падат в мене. Нека да видим, о, клей. Но това не ме вълнува. Искате да кажете, че ето тук се спамват слаймовете. Това не го знаех всъщност. Ето че научих аз нещо. По принцип така ли изглеждаха слаймовете? Аз си ги спомням по някакъв друг начин с разни кокошки и тем подобни по... Тук по поленцата се разкарват. Някакъв с фреймрейп. О, отново. Това е, защото генерейтор ми може би нов терен. Интересно. Адски лагва. Искам да видя какво е това там, но ме е страх да не се загубя. Но нямам лодка. Ще бъде хубаво, ако мога да си направя една лодка тук. Нека да видим сега. Какво ще мога да направим по въпроса? Не, моля ти се, не ми казвай, че са... Аз къде ще да отивам? А, да. Ей! От тези цветенца ми трябват. Защото от тях се прави боя. Мисля, че така се правеше лодката. Да, не съм забрал. Нека за сега ще си направя две. Защото не искам да... Не, не! Уоу! О, не, е, много хубаво, на много хубаво място сме, между другото. Виждате, тук близко до нас има и от тези дървета, че всъщност, докато съм тук, така или иначе съм тук. Къде отиде лодката? А, тя се щупи, тъпа игра.
Така или иначе съм тук, поне да пробвам да взема от тези дървета. Защото тези дървета всъщност са много хубави застроени и са прекрасни. Какво е това? Ху-ху-ху. Така, доста интересни неща виждам. Тук и овце има, които ги има и всъщност и там където сме ние, така че... да, сега. Сторен си чух крипър, но това е била... ще е хубаво да мога да взема поне един саплинг, защото искам да си засея от тези дървета пред къщата. Затова ще поизчакам малко и през това време мога да събера всъщност още няколко трупове, трупчета. Добре, така. Общо взето този епизод няма да е като цяло, кой знае колко дълъг, но много хубави неща ще има тук. Падна ми мисля, че един саплинг. Добре де, ето го. Добре, достатъчен ми беше този саплинг. Така, нека сега се навърнем обратно към къщи, защото първо да хапна. Уоу. Виждате ли какво става, когато минат тия партикъл, смисля, че бяха? Докато ядете. Сега, да видиме. Да не се надяваме, че няма да се блъскаме в тия лилийки. The fuck is this, man? Така, къде беше обаче нашият път към къщи? Мисля, че беше тук, сега надясно трябва да завиме. О, кака контролира той тази лодка. Невероятен е. Ще съм като... Не, ще чак да направя... Ще да кажа, че съм почти като Михаил Шумахер, но... Нека не споделяме този човек. Не говорим за него, защото знаете в какво състояние. Случват се понякога такива неща на хората, които... Защо не очакваме, както например на Стилян Петров, това нещо стана изведнъж и шокира цял свят, не само цяла България. Ало, дом, сладък дом. Дом, сладък дом. Сега ще се разбия като типичен селянин. Бам! Така, фермичките тук, нивите ще така, да, може да се нарече и нива всъщност. Съм прасен ли, хубавото щеш да бъде, виждате за... Това дърво ви говорих. Всъщност... дойде ми яка идея. Не! Не, просто няма да стане тука. Защото... нека да опробваме на стаята с енчантите. Да видим какво... Как ще изглежда тука. Винаги съм обичал това дърво да строя с него, защото е, виждате какъв приятен цвят има. Скоро трябва да почна да правя тази... изглежда хубаво. Исках да направя тук, но мисля, че страх ме е, че лавата ще ги... Такова тези блокчета и иначе би изглеждало добре, мисля, че... този... Така да изглежда малко по... Добре, странно е това. Но ще пробваме, евентуално имам с какво да ги запълня, така че... Искам само отстрани вече един път да го направя и след това вече е лесно. А така. Аз нямам много, но евентуално сега ще си взема. Опа, забрахме готово нашия приятел. Изглежда хубаво, това дърво по принцип изглежда много хубаво, може би другото, което е малко по-черно, изглежда по-добре, но все още от него нямаме, така че ще се примирим с това. Естествено, ако искате, може да го коригирам, аз нямам проблем с това. Но мисля, че така изглежда добре, наистина.
Така още малко ми трябва тук по краищата само, не искам да го правя цялото. Не, тук е добре мисля, че. Не, може би. Не, майка ти. Е така леко по самата. Това да изглежда малко като някакво. Мисля, че така изглежда всъщност много добре. Може би тук леко. Нека да видим. Да, може би така изглежда по-добре. Не, тук това да стои, защото да има малко така вид. Като някакво, нали. Разбрахте ме, спокойно. Сигурен съм в това. Така, почнаха да стават много тези глупости. Какво оставих тук? Тези глупости, виждате ли, понякога вече изключвам, че трябва да си ги оставям на разни места и постоянно да се местя. Опа! Така, а този торч трябва да си го поставя тук. Тук ми ще беше. Нещо за тук? Не. За тук има доста. Този саплинг, лилията. Невероятните шугъркейн, които имам. Ето. Нека да си взема всичките картофки. Някой ще оставя тук. Не, всъщност това. Така да направим. Ето, че вече имаме и от другото дърво. Не е само едно типно дърво. Така, сега ще. Мисля, че малко рано да приключим епизода, затова може би с тези останали диаманти, които имам, след като имам chestplate и мисля си направя панталони и да ги енчантна, но ще отидем за малко долу, опа, този диамант да си го оставя тук, че да не духам после супата. Така, нека да видим сега. И тази кирка се. Efficiency Unbreaking. Навероятно ще оставя. Ела ми бе. Дъхаш ли ми са? Ах, не мога да го оцеля. 15 лео. Ей, това си е друго сега тук. Между другото, новите слушалки, които си вземах, които сега в момента съм с тях, са хубави. Искам да си взема стрелата. Защото. Между другото, имам доста мераки на лък, но не мога да стрелям много добре. Може би ще потренирам, но с времето ще се науча най-вероятно. Панталоните са много хубави. Нека сега. Да, малко само мисля, че горе да от 20-22 лео. Ако успея да дигнеш, ще бъде добре. Надявам се, че там има доста от тези гадинки. Нали не се диспамват или стават такива неща? Въпросът ми е. Дали не се ето, разбира се, знаех си. Добре, аз ще посидя малко тук и евентуално ще се върна след малко. Връщам се, нямам смисъл от повече, ще ги избия и сега тук и взема XP-то, поне дето е това, 18 лева стигат. Така или иначе, някой падна майче, не. Така или иначе, нещо някакъв, не знам, може би проблем ли има, но аз преди вече малко изчаках няколко секунди, може би само. Няколко секунди не, имам една минутка максимум. Ако изчакам, може би половин час, ако съм AFK и си ги оставя да се спънат, едно сигурно едно качване ще мога да направя. Така че, да, все пак. Достатъчно добре работи тези минути, примерно, докато отивам да хапвам, мога да го оставя. Или докато нещо се рендва и просто е така, колкото не седя на компютъра му, мога и да го оставя много по-дълго време, но. Аз че мога да се случи някакъв бък и да вземе някакво зомби да ме убие. Няма такава възможност, но къде изстрелям една стрела.
Сега да го начантнеме тоя... Тия... Крачоли? Не. Какво ли се падне? Аз мисля, че Blast Protection. Айде, давай, така толкова. Protection и на Breaking. Добре. Добре е пак, не е кой знае колко лошо. Надявам се, че ви е харесал този епизод, знам, че е дълъг и почти нищо не направихме, но се извинявам. Да, вече ще имате World-а, така че не се безпокойте за това. Ще мога да си правите каквото искате, но все пак след евентуално 10 епизода още аз ще го кача пак. И да, евентуално вече имаме name tag, имаме доста неща, които може да използваме. Вижте колко кокали имам, трябва да ги разкъсаме и сега. Най-вероятно утре ще събереме, направим един хубав обир така на всичко. Надявам се, че клипа ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете какво да правите. Коментирайте, харесайте. Ако не сте се абонирали, се абонирайте. Пожелавам ви приятен ден и ще се видим скоро.